Дами и господа, този поздрав е специално за Евгени Германеца от град Троян. Днес той празнува своя 29-ти рожден ден. Най-добрият, най-уважаваният и най-големият пич Gypsy King Production! Евгени Германеца Итало, Леско семейство, поздрав керава от Троян до цяла България. О, Евгени Германеца, кай си Леско, рожден ден, ромален, ми фамилия, мастаренто маре мосте, и симан будбари фамилия, капабарав тумен, вали гърми на Евгени Германеца, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северна и Южна България. Леп си ти барвало, Евгени Германеца. О, най-баро Анди Троян! Ефтино леп, ефтино купува, всичко сам, постиги насам напред, върви без страх. От малък знае, що е труд, с чест и сила печели своя път. От Троян до цяла България всеки знае Евгени Германеца. 20 години, жив и здрав, с берекет, късмет и много успех. О, Евгени Германеца и Шунен Сова Керова, наши перамена ме даде Евгени Германеца. Аме си ам думо думесте, одоле си баре легендария, тари баре Троян. О, Евгени Германеца, о баре дому, баре Вилеско, вали гърми на Евгени Германеца, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северна и Южна България. Леп си ти барвало, Евгени Германеца. О, най-баро Анди Троян! О, Евгени Германеца, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, наши пераве на мен. Душман, душман, те шория, душман, душман, те париова. Честит 29-ти рожден ден, Евгени Германеца, да си жив